Казвам се Тодор Спасов и съм професионален състезател по скокове в вода. Аз съм единственият българин, който е скачал 29-метрова скала на международно състезание. През годините спорта ме отвежда до най-високите морски брегове, скачал съм рядом до най-добрите, мислики единствено за това как да изправя вятъра и няколко метровите вълни. Но моята голяма страст е хайдайвен и точно тя ме запали по акробатиката и работата в най-екстремните увеселителни паркове в света, от Хонг-Конг до Франция, за да стигна до поканата си за обучение в Цирк дю Солей. Голямата ми мечта е един ден да предавам наученото от себе си на още повече хора да открият смисъл в спорта. Тодоре, здравей! Много се радвам, че днес буквално ще полетим с теб. Честно да ти кажа, като гледах тези кадри до сега, ми се сви сърцето. Знам, че веднъж майка ти те е гледала на живо и се е разплакала, милата жена. И други хора са разплакали няколко пъти. Къде е бил този скок? Къде е бил този скок, който тя е била на живо? Да те гледа. Беше тук във Франция. Аха. Дойде в Уалиби, работиме в един парк и дойде да ме гледа. Беше малко на почивка. Твоя рекорд, доколкото знам, е скок от 32 метра. Разкажи ни малко повече за клиф дайвинга, за скоковете от скали. Правилата същите ли са като при олимпийските скокове от 10 метра? Трябва най-малко плюк да направиш, нали? Най-малко. Еми, по принцип да, правилата са същите, само че вече височината е различна. 10-метровата кула качваме от 10 метра, което е горе-долу третия етаж, ако не се лъжа. И в клиф дайвинга или в височините скокове скачаме от 27-28 метра, което вече стигаме до деветия етаж. Влизаме винаги надолу с краката, като при скоковете от 10 метра се влиза надолу с главата. И имаме различни влизания във водата, както видяхте в момента има един половин винт или едно завъртане. Също? Преди приводняването, което гледаме постоянно водата. А другото приводняване се нарича сляпо приводняване, като влизаш с гръб към водата и то е много по-прецизно. И винаги трябва да си прецизен с самите скокове, изпълнението на фигурите във въздуха, за да може да ти стигне времето преди приводняването да си в точната позиция, за да влезеш във водата. Всъщност, ако не боли. Ако не, сигурен съм от 9 етажа. Всъщност, когато се състезавате в височинни скокове, правите по 4 скока, нали? Да, когато състезаваме в височинни скокове, правим по 4 скока, заради това, че напрежението и удара с водата е доста по-силен. И с тренировките преди самото състезание и провеждането на състезанието, което протича от 2 до 3 дни, се получава много натоварване на тялото и след това се получават контузии. Заради това имаме 4 скока. Тодоре, кажи ми, някога било ли те е страх? Имаш стотици скокове, стотици скокове от всякакви места, в всякакви морски басейни. Кажи ми, винаги те е страх? Винаги те е страх. В смисъл, че страхът те държи в кондиция за това, че да внимаваш във всичко, което правиш. Също така страхът ти подпомага да преодолееш твоите си лимити, общо взето, и да преодолееш тялото ти, защото всеки като го е страх и му е трудно да преодолее тая част, която трябва да скочиш и да тръгнеш от самата скала или платформа. А преди малко каза, че ако не си прецизен и паднеш, боли. Знам за едно такова доста сериозно падане твое, в което си бил 3 дни и не си мръднал от леглото. В Тирол, в Австрия, да. Имаше много такива. Това беше, да, преди състезанието за Red Bull, първото състезание, което бях поканен 2011 година. И паднах по гръб от 26 метра, на чист гръб. Както му се вика дъска, не потънах много. Уоу. И след това... Имаше ли нещо счупено? Чупено не, но имах много голям шок на самите нерви и мускулите бяха размазани. И всяко движение, рязко движение, понеже нервите бяха много много увредени,
и самото тяло блокира просто, като все едно получаваш електрически ток и не мога да се движиш. И трябваше да му дадеш хубава почивка, за да мога да, да почнеш наново да скачаш. Извадил си и късмет. Доста сериозен. Да, защото от такова падане знам, че... Трябваше да лета за Гърция. Да, знам, че след такова падане може да има изключително тежки кръвоизливи. Изобщо, да, малкият дявол, деца вика. Това е едното, да. Проблема след такова падане е психическата основа, че в главата ти почва да съмняваш във всичко и нямаш абсолютно никаква увереност, която имаш преди това. И това трябва да го преодолееш също, защото като се качиш в, на платформата или на даденото място, почваш да получаваш като паник атаки. Дали ще се получи добре, дали същия скок, който си го направил 1000 пъти, пак ще изглежда така. Така че това е другата проблем. Другия проблем след падането. Аз съм сигурен, че това е един от така доста силно рисковите спортове с оглед контузии, възможни наранявания. Същевременно с това е толкова зрелищен и толкова зарежда за гледане. Аз съм гледал на живо, скачал съм и аз лъишки. Разкажи ни обаче всъщност, ти от 2002 година живееш във Франция и се занимаваш с шоу-програми. Какво представляват те? Аз от 2000 година се занимавам с шоу-програми. От 2002 съм повече във Франция, преди това започвам в Хонг-Конг. Шоу-програмите работиме в атракционни паркове. Имаме малък басейн, който е 8 метра диаметър или там зависимост от различните места. Тук в момента в Лион, в парка, който работим близко до Лион, басейна ни е бетонен, на който имаме и руска люлка. И той е малко по-голям като размер басейн, но също така е 3 метра и 70 дълбока. Така че това не е ли плитко? Винаги трябва да се внимава. Това е въпросната руска люлка, да. Ама не е ли плитко? Аз едно време на ЦСКА кулите бяха с 5 метров басейн, ако не се лъжа. Да, стандартните басейни са 5,50. Също така за височинни скокове трябва да имаме повече от 5,50 дълбочина също. Но като правим шоу програми или въпросните места, до някъде дълбочината на басейна е важна въз основа на затопляне на водата. Ако правим портативно шоу, което басейна ние го карваме с камион, монтираме го, то обикновено е 2,80 до 3 метра. Всеки 50 см повече вода ни изисква повече вода, която трябва да изпомпваме вътре, след това да изпомпваме, като трябва да махнем басейна, което отнема много време. Като казваш шоу програми, всъщност те са те изкушили да се откажеш от водните скокове като спорт, защото знам, че като дете ти се състезавал за България в тази дисциплина. Обаче спомена Хонг-Конг и всъщност Хонг-Конг те открадна. Не, напротив. Даже може би те ме накараха да направя следващата стъпка в кариерата си като скачач и да продължа с скоковата вода и като начин, с който препитание и начин, с който мога да работя. Как дойде поканата за Хонг-Конг? Една позната ми се обади, че търсят човек за скокова. Преди това бяхме говорили, че искам да участвам в въпросните шоу програми и тя ми обясни, че беше много трудно да се влезе в тях. И така Даниела Капустянова се казва. Покани ме да отида да работя там. И за една седмица трябваше вече да съм със стегнат багаж и да съм в Хонг-Конг. Говориме за края на 90-те години, когато не е толкова лесно да заминеш, да пътуваш, ти не знаеш език и просто отиваш там. Говориме за 2000-та година. 2000-та, окей. И замина. Тегаво ли ти беше в началото? Заминах. Имах малко премеждия с имиграцията в Хонг-Конг. Защо? Защото трябваше да имам работна виза, но по принцип, понеже много къс беше в периода до седмица, трябваше съм там. Извадих си туристическа виза и работната виза трябваше да получа на място в Хонг-Конг, като влеза. Само че с моя английски maybe no и yes не се получиха много нещата. И също така, преди това бях пътувал винаги с националния отбор. Като пътуваме с националния отбор, обикновено всичките паспорти седат с треньорите и крайна сметка делегацията върви на едно място. Този път сам трябваше да се оправям всичките неща и не се справих много добре. Та ме върнах обратно в България. Поседях 2 месеца. Получих си работната виза и заминах на ново.
И ти беше трудно там, обаче ти казваш, не си говорил и английски. Беше малко депресиращо, но след това всичко се оправи. В крайна сметка, след 3 месеца успях да говоря много лош английски, но поне успях да събирам едно изречение. Малко или много почнах да се събирам и приятели, хора, които познаваме от различни страни и среди. И така след 6 месеца вече не ми се прибираше. Доста добре се чувствам, като в свои води нямах вече тази депресия. 2 години изкарваш в Хонг-Конг и оттам към Франция, Цирк дю Солей. Как стигна до това тренировъчните програми при тях? Какво се случва? Това е най-голямата циркова институция. Най-голямата циркова арена, абсолютно, да. 2 години, да, изкарах в Хонг-Конг. Там успях да гледам различни циркове, различни видеокасетки и дискове на Цирк дю Солей. Така много се запалих, много ми хареса. И едно от момчетата от отбора ми каза, че мога да си попълна формуляр онлайн и така да се потърся работа при тях. И попълних го формуляра. Като се прибрах от Хонг-Конг, получих покана от тях. Януари месец, мисля, че беше, за да отида на прослушване в Будапеща. Отидех на въпросното прослушване. Всичко мина добре. Не бяхме много хора, които извадих късмет, може би бяхме 5 човека. Може би месец по-късно бях поканен на генерална тренировка с тях. Годините 2002 година или 2000-та година цирка беше един от най-големите света, както и сега, но тогава поне имаше по-малко спектакли и бяха много фокусирани в това да подготвят различни спортисти или хора от артистична страна, които да са готови кадри за тях, за да могат да влезат в дадено шоу, ако имат нужда. И така прекарахме 6 месеца тренировъчен процес с тях в Канада, в Монреал. Това е жесток опит, предполагам, за теб. Знам, че продължаваш да работиш за тази си мечта, да станеш част от Цирк дю Солей. Да, вече в друг вариант. Годините си казват думата. Другото, което е според мен, е в момента нивото в височините скокове е супер голямо и мисля, че имах достатъчно време в височините скокове. Наслаждавам се все още на спорта с шоу-програмите. И евентуално давам опита на хора, които имат нужда от мене. Тренираме заедно с хора от отбора или други хора, които идват. И така малко или много гледам да подпомагам също с това, което знам, хора, които искат да се научат за бъдеще. Забрави да те попитам преди малко, кои са най-страшните места, от които си скачал? Мостове, разрушени сгради, всекви скали. Какво настръхваш при всяко едно видео, което гледаш на това? Абсолютно. Точно най-страшни места не мога да кажа, защото всяко място си има неговата красота и щом си решил, че това място ти харесва и искаш да скочиш, значи то си е страшно, но в крайна сметка красиво е. Това е Малта. Вече не съществува това място. Самото кръче падна преди доста години. Може би бях един от последните, които е скачал там. Мисля, че Games of Thrones е било снимано точно пред това част. Azure Window се казваше. Азорите също беше много предизвикателно. Там дига вълни ли? Вълни, ветрове и всичко останало. Ирландия беше едно от много предизвикателните места. Беше може би първото състезание, което ни дадаха да участваме с wetsuit-и. Защото имахме 4 сезона в същия ден. Просто ги виждаш как бурите идват, отнасяте. Самия басейн беше като изрязан в скалата. Той фактически самата вода отдолу е изяждала скалата и тя пропаднала като квадратен басейн. И скалата така беше сложена, че имаш чувство, че скочиш на ръба. Тази скала в Малта не ти ли прилича малко на Тюленово? На Тюленово ми прилича. Ти скачал ли си на Тюленово? Скачал съм. Да. А на германката скачал ли си? Аз съм скачал на германката. Скачал съм и на германката. Кое и на чудните скали сме скачали. Ей, супер! И на синия вир съм скачал, и на зеления вир съм скачал. Аз знам, че се опитваш да популяризираш всъщност България като дестинация за скокове във вода. Да, разбира се. Естествено, че супер приятно е да покажем на целия свят и на всички, че имаме също много страхотни места, които мога да покажем и да се гордееме. Страната ни е прекрасно място с море, планини и всякакъв вид забавления, което малко или много трябва да го покажем и на света. Добре,
Кога според теб ще имаме кръг от сериите на една от известните енергийни напитки тук в България? Може ли това да се случи? Надявам се един ден. Значи организацията на световните сери по Cli Diving, които са организирани от една фирма и доста известни в света, те самите трябва да получат добра оферта от България или добър проект от България, който се изпраща въз основа на хората, които искат да го организират това. И ако въпросната оферта и въпросния проект им харесва на тях и намират, че е достатъчно добър за популяризацията на спорта, ще го приемат с удоволствие и естествено, нали, че въпросният човек, който организира самото състезание, трябва да поеме целите разходи за състезанията, които са доста скъпи. А не едно и две от имената в елита на този спорт си довел тук в България. Места имаме. Ти ни даде и едно видео с една от легендите на клиф дайвинга. Нека да го видим. Наистина е приятно да съм тук в България с Тодор и да обикаляме различни места в търсене на скали. Познавам Тодор отдавна, но не съм имал възможност да дойда тук досега. Има голямо разнообразие, много приятни високи места за скачане. Скали са средна и ниска височина, които са сериозно предизвикателство, но може и да се забавляваме. Много различно беше на езерото, което посетихме. Формата на скалите е наистина странна, сякаш се рушат. Има и много паднали парчета. Стоиш отгоре и си мислиш, че цялото нещо ще се разпадне и ще паднеш във водата. Но беше много, много хубаво. Сме тук в Тюленово. Невероятно място. Бях виждала Тодор да скача тук и много исках да дойда. След това отидохме до Созопол, за да скачаме от едно закътано, но много приятно място. Първия ден не можахме да скачаме, защото морето не беше много отзивчиво. Вятърът беше силен, имаше вълни, беше си опасно. Затова решихме да отидем на следващия ден по изгрев слънце. След това продължихме към Дяволския мост в Родопите. Беше изумително преживяване. Най-голямото предизвикателство беше да намерим чисто безопасно място за скокове, където няма камъни. Периметърът беше доста ограничен, дълбочината варираше между 3 и 4 метра и трябваше да сме изключително прецизни в скоковете и приземяването. Ми в традиционните олимпийски скокове във вода от 3 и 10 метра да дойда на места като тези е доста удовлетворяващо, защото мога да съчетавам страстта ми към спорта и природата. И да, така излизам от зоната си на комфорт постоянно. Свежа компания сте били тук. Напротив. Много приятно беше, да. Това преди колко време го направихте? И 2012 беше първия клип, който заснехме с Орландо Дюке. Тогава все още започвах в височините скокове и беше голяма чест, че Орландо прие просто предизвикателство. Дойде след голяма контузия, беше повече година извън от спорта, беше си изчупил крака. И това му беше едно от първите места, в които почна да прави на ново височини скокове и успя да види дали ще мога да участва в височините серии за въпросната година. Беше като трамплин за подготовка и тренировка преди първите състезания за него. България е трамплин за много хвърчащи хора. Така е. Тодоре, спомена, че искаш да предаваш опита си. Да значи ли това, че да очакваме академия, която ти да оглавиш? За да имаме академия в България, трябва да имаме, може би, място, където да се тренират хората. Много повече места вече се създават в света за височините скокове. Опитваме се да го популяризираме, да стигне до олимпийска висота. Но смятам, че все още няма да имаме инвеститори, които да инвестират във въпросното място. Не губа куража, се не надявам един ден да имаме така въпросната база в България, с която да може да подготвяме световни елит. Аз лично стискам палци за това, защото, както ти споменах, имам две момчета, които с удоволствие биха дошли при теб. Много ти благодаря за това гостуване. Ти си истински хвърчащ човек.
хвърчащ и добре приземяващ се. И добре приземяващ се, да. Е, винаги, но стареят. Много ти благодарим. Запазиш тая прекрасна усмивка. На вас също желаем да сте много усмихнати и... Другия петък. Хвърчащите хора. Ето. Оп.